Здравейте, вие сте със студентите Кио, а днес представяме на вниманието ви една от най-новите безжични мишки на Genesis. Това е Циркон 500. Както виждате, ето я мишката. Дизайнът е доста стандартен, но предлага възможност за работа и с лявата и с дясната ръка, като имате два големи бутона, Scroll и два странични бутона, които са за напред и за назад. Това, което е отличително при модела, е възможността за свързване през Bluetooth, през 2,4 GHz, както и през кабел с USB-C порт в предната част, с който се изарежда мишката. Ето тук отдолу са превключвателите за Bluetooth, изключен кабел и 2,4 GHz, като имате две връзки към Bluetooth устройства и една към 2,4 GHz, а пък тук е бутон за смяна на DPI, като се поддържа до 10 000 DPI в няколко стъпки. Ето тук е поместен предавателят за 2,4 GHz, който в момента съм включил. Ето го. Доста удобно решение. Има 4 крачета тефлонови за добро движение върху различни повърхности. А тук е индикаторът за батерията, като батерията издържа доста дълго време с едно зареждане. Още дори не се е изтощил, откакто я тествам. Доста добри впечатления от мишката имам до сега. Пътувал съм редица пъти и винаги е надежно решение за работа и за гейминг, тъй като получавате високи честоти на DPI. Освен това, бутоните са с механични случаи, които според компанията могат да издържат до 60 милиона клика, което е впечатляващо, разбира се. На всичкото отгоре цената също е доста достъпна, към 70 лева, което е още по-добре. Ето я.